Значи вие сте писател, поет или просто обичате да пишете и искате да издадете ваша книга. Какво трябва да направите, за да стане това? Трябва да отидете в издателска къща и да разберете дали ще бъдете одобрени от тях, да договорите количество и каква ще бъде вашата печалба. А тя идва чак след подписването на дълъг и скучен договор и чакане, и едва тогава книгата ви ще бъде пусната за продажба в кварталната книжарница. Как става това? Издателската къща дава на печатницата да отпечата книгата ви. Печатницата печата стотици или хиляди бройки от нея, след това печатницата връща книгите на издателската къща. След това издателската къща ги дава за разпространение на определени места в определени градове и книжарници, само с които издателската къща има подписан договор. След това клиента ги търси по рафтовете, това ви е до болка познато. Но това вече е стар начин на разпространение, още преди да са измислени тези постижения на човечеството. Ние помислихме и си казахме, какво ще стане, ако някой човек иска да издаде книгата си сега? Ние ви предлагаме нещо ново – иновация в продажбите и разпространението. Това става много лесно и няма нужда от спонсори, скучни договори и чакане. След като сте готов с писането на вашата книга, вие имате възможност да я оцените сам и тя да се разпространява по нов начин, бързо и лесно. Как става това? Определяте колко искате да печелите от книгата си. И ние ви отпечатваме и изпращаме безплатно копие за всяко ваше заглавие. Вие го одобрявате и книгата ви е готова за разпространение. Нека вземем следния пример. Петър е написал книга с негови стихотворения. Производствените разходи са 4 лева. Петър решава, че иска да печели 5 лева от всяка продадена негова книга. По този начин книгата му вече струва 9 лева. Днес Петър продава 5 книги и от всяка печели по 5 лева. Това значи 5 по 5, 25 лева за 5 продадени книги. Няма нужда от вложения, от спонсори, от четенето на скучни договори. Няма нужда читателите да търсят книгата, а вие стигате до много по-голям обем от хора, които ще оценят таланта ви. Благодарение на нашето ново предложение за продажба и разпространение на вашата книга, вие имате шанс да достигнете до милиони хора по бърз и лесен начин. Най-сетне ще можете да издадете книгите си. Проверете сами на печатнакниги.com /publish.ph